Браво. Айде още малко. Айде. Браво. Айде. Браво. Браво, тати. Айде. Ела да виеме пилетата. Ела да виеме доматите. Ела. Ели. Ели. Ела баба. Ела при баба. Ела при баба. Ела при баба. Айде, тук, Ели. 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 Елица. Така ти е по-лесно, нали? Не си видим такова коленете, не ги наранява. Добре. Ели, стани горе, айде. Търкаляш му долу, дигни се. Айде. Айде, стани. Браво. Айде още малко да ходи сега. Не се отдалечавай много. Айде. Нагорнеш ли? Браво.